Айде хора, датата е 29 август 2023 година. Идваме за вашето второ детенце. Желаем и успех. Ето го главният човек пристига. Айде. След малко ще ви кажем хубавата новина. Айде, чакайте. От сестра Озунова и доктор Здравко Пенков. Отиваме за бебенцето на Божидарка. Добър ден. Да. От родилен сектор, болница е в град Сливен. Да се види дъщерята. Айде, пиленце, идвай. Хайде, хора, идвайте, честито бебенце, кръстихме я с цела. Значи, живо и здраво детенцето, заповядайте, честито бебенце. Айде, хора, отиваме. Значи, точно стана. Отиваме. На коя се казва баба из цела? Айде да видим сега дали ще се познаеш внучката. Ще я познаем. Ако не я познаеш, значи смятай, че... Айде да видим. Момичета. Цела веднага я позна. Айде, хора, наистина я позна. Браво, миличка, браво. Веднага я позна и благодарим ти отново, миличка, за хубавото бебенце. Айде. Значи това е акушерката на сцената, момичета. Айде, пък се баба и сила. Веднага я позна. И много да ви радва. Мерси. Баба и веднага я позна и благодарим ти отново. Вико, че се човек. Цялата фамилия с тази прекрасна дъщеря. Пожелаваме, много сме доволни от си. Браво, миличка. Айде, миличка. Предаване, защото се случи най-хубавото нещо. Да. На всички сме отбор. И вие. Всички сме отбор, всички сме много щастливи за всичко, което Господ не дава нашите души, сърца. Амин. Да продължим да помагаме на хората. Айде. Хора, успех в живота, весел празник, успех!